тази събота и неделя нека пеем нашите си песни за Цветница. Вечерта е чаша вино, тъмно гъсто мелнишко. Вечерта е къща пълна с приятели. Най-мащабната телевизионна програма, най-големите звезди, най-прекрасните танци с участието на Янка Рубкина, сестри Бисерови, Йорданка Бърджийска, Константин Фиданчев, майсторите на танца, оркестъра на Валтер Тополов и много-много други. Те ще седнат на нашата българска софра и ще напълнят душите ви с песен. Само на 8 и 9 април от 20 часа по Евроком с мен Владислав Славов. Нека бъде празник! На здраве и добре дошли, да пинем чаши за това.